Hello, guys! Да. Така. Почваме с 24 въпроси и отговора. Так клипче днеска. Да. Май ще станат много, така че следващия път мисля да правя предизвикателства. Долу в коментарите предлагайте. Имам няколко много, но това е друг въпрос. Така. Почваме с так клипчето, защото няма да го правя като миналия път 10 минути. Първи въпрос. Имаш ли домашен любимец? Да, имам. Момент, изчезва. Това тук бе. Муникли ми. Hello, guys! Вижте го! Ой, Похчо. Да, имам си зайче. Декоративно. И се казва... Как? Ще я го кръщавам Пъци, ама прилича много на Къци Вапцаров, който не е много от най-големите любимци, така че се казва Палачинко. Така, да го оставим заека. Следващия въпрос. Наименувай три неща близо до теб. Гошо, Пешо, Къци. Примерно. Трети въпрос. Какво е времето в момента? Беше слънчево, в момента е облачно. В колко се събуди? Събудих се към 11:30. Шофираш ли? Да. Космически кораб, метла А категория, килимче Б категория. Кога се къпа последно? Преди малко, косата ми тъкмо се изсуших. Кой филм гледа последно? Милф. Какъв е последният ти SMS? В момента сега ще го намеря и ще ви кажа. 2 секунди. Още 2 секунди. И още 2 секунди. Последният ми е от Facebook, ако се вижда нещо. И е вашия Facebook код за сигурност T657784. Какъв е рингтонът ти? Рингтонът ми е това. Момент. Да, на Wiz Khalifa и To Change, We Own It. Така, следващото. Била ли си в други държави? В кои? Била съм, да, в 3 други държави. Те са съседки: Гърция, Македония и Сърбия. Обичаш ли суши? Не съм пробвала. Откъде пазаруваш? От банята. Не бе от магазини, откъде пазарувам. Взимала ли си прespивателни? Не. Колко братя или сестри имаш? Имам един по-голям брат. Така, следващото. Имаш настолен компютър или лаптоп? Имам настолен компютър и да. На колко години ще станеш на следващия си рожден ден? Ще стана на 15. Носиш ли леща или очила? Според вас. Боядисаш ли си косата? Не. Това беше грешка. Така. Следващото. Кажи нещо, което плануваш да правиш днес. Днес, мисля, след като запиша клипчето, да излезна с приятели. Така, кога плака за последно? Не е нужно да знаете. Хамбургер или чизбургер? Хамбургер, ако може да е домашно приготвен от мен, нали? С 3 вида месо, с пържени картофки, с домати, с краставици, глупости, да, същото. Така, следващото. Какъв цвят са очите? Зелено и кафяви. Пъстри, според личната карта. Разлика между Пепси и кола. Ами Пепси е не знам, Пепси не ми хареса толкова много, колата е по-газирана и по-хубава. Нести в кана или нести не в кана? Добре, каква е разликата между нести и толкова е в бутилка и нести и толкова изсипиш бутилката в каната, нали, съдържанието. Така, и това беше так клипчето, хора. Мисля от тук нататък да всеки следващ клип да ви давам по един въпрос. И така, значи въпросът за следващия път е какъв домашен любимец имате и какво е неговото име. Ще избера 3, които са с най-интересни домашни любимци или с най-интересните имена на техните домашни любимци. Мисля, че се забавлявахте. Долу в описанието ще има новата ми страничка във Facebook, Аска ми и да, не знам дали ще се справя Twitter, може би ще си помисля. Така, следете канала ми, абонирайте се, ако сте ме харесали, ръчичка нагоре, примерно, коментар. И така, много благодаря на Хикен Штикен за помощта, на Instant за рекламата, много благодаря също така и на Flapable, който ми помогна до някаква степен. И така, общо взето това е.
Благодаря много и довиждане.